Здравейте! Днес ще ви кажа няколко съвета, които на всяка цена трябва да знаем преди да започнем да работим за тялото си и за духа си. Едно от основните неща, които трябва да знаем е, че един час преди тренировка по-сериозна не трябва да се яде. Може да си пинал водичка, може парченце шоколадче да си хапнал, но основно да не е натоварена храносмилателната система, за да може всичко да отиде, кръвта да отиде в мускулите и да направите по-ефективно упражнение. Значи, второто, което трябва да се знае е, че винаги загрявката започва от главата към краката. Хубаво е да се загрее раменния пояс, да мине през гръдната обиколка и постепенно кръста, краката. Това ние с моите дъщеря ще ви го покажем в два различни варианта. И двата са полезни, и двата може да се съберат и да се съчетаят. Въпрос на вкус и желание. Искаме вие да имате много варианти, за да може да се възползвате от тях. Това ние може да ви го дадем от сърце. Следващото нещо, което искам да ви кажа, тук е местото за начина на хранене и за водата. Начинът на хранене е такъв, че това, което обичате, трябва да си го позволявате. Ние сме родени на тази земя, не с забраната и със соченето на пръст. Това не и не. Напротив, трябва да ползваме всичко, което майката земя е дала. Всичко е въпрос до количествата. Обичаш шоколад, да, хъпни си, но не значи, че трябва да изядеш целия шоколад. Раздели го на 2, на 3, целият ден е твой и целият шоколад е твой. Значи може да ядем свинско, който обича, може да си вегетарианец, всичко може, но просто количествата трябва да са съразмерни с вашия корпус, с вашето тяло. Много е простичко. Всичко, което може да се събере на вашата шепа, това е месцето, зеленчука, филийката хляб. Вашата шепа е тази, която може да ви даде горе-долу количеството лично за вас. Следващото, което мога да ви кажа за водата. Много такива случаи има, в които идват и ме питат, ама забранено е водата да се пие по време на тренировка или по време вкъщи, когато правя някакви съчетания. Защото щяло да стана дебела и какво ли не. Не, водата не е нещо, което може да ви направи дебели. Тя само може да ви прочисти. Както миете с водата съдовете, както вие се къпете и остава чистотата, така водата помага да изчистиме нашите клетки, помага даже по-бързо да се освободиме от излишествата. С една дума, водата е много добра, колкото ви се пие, пийте. Следващия акцент, който искам тук да подчертая, това е за хранителните добавки. Хранителните добавки са създадени за да се пият, но има така една голяма скоба, която искам да отворя. Да, те се пият за тези хора, които имат много голям енергиен разход. Тоест, високото спортно майсторство при много тежка физическа работа, естествено, че трябва да добавят, защото те много губят. Но ние, които сме обикновените, защото не си вземеме нашите витамини от лимона, от портокала, от плодовете, от домата, измиваш го, дори не го нарязваш, хапваш го. Той отива на 100% в кръвната картина. А тя ни трябва, за да може да работим успешно. Следващото нещо, което искам да ви кажа за облеклото. Не е необходимо да имате някакъв специален екип. Значи, даже фанелката на мъжа ви, на сина ви, тишърката, каквото и да е, някакво долнище анцук, нищо не е, въпросът да е свободно, да не ви притяга, да се чувствате добре. Не е необходимо някакви маркови неща, защото те въобще не са съществени. Важното е да сте облечени удобно. Но по-същественото нещо, което е важно, това е въпроса с маратонките. Значи, когато работите, хубаво е свода, за да не падне, а оттам знаете, че целият гръбначен стълб се изкривява, и хубаво да имате маратонки. Те всички маратонки, дори най-обикновените, са антропометрично направени за свода да не пада. Взимате едни маратонки, взимате каквото имате, ансо, клинче, тениска, дори бански става. Когато е по-хладно, винаги е хубаво да имате нещо отгоре, дали е горнище ансо, някакъв стар пуловер, без значение, че когато загреете хубаво, нали, може нещо да звънне телефона, все пак сте това, намятате се с горното, свършвате си работа и продължавате. Това са ни от основните неща. Във времето, ако нещо изникне, ще се сетиме и ще ви ги допълниме. Искаме изцяло да сме във ваша полза, за да започнем, защото никога не е